Как изглежда магистралата към Москва. Тук сме примерно на 70-80 км от Москва и е по-тясно с 3 ленти. Навънка е 8 градуса, обаче зимата в банкета си личи още. Спряхме да заредим на траса. Цената е 62 рубли и половина, а зареждаме 9,2. Продават още 95 и 98. Получи се 48 литра, 60 лева, 30 евро некъде. Цените в момента са тия: 62 рубли и 58 копейки, 68 рубли 95 и 88, дизел 86-68 и така. Има и киловатт час 20 рубли. Зареждат и автомобили. През всеки 3 км има такива знаци за елени, че минават. Вече сме на 30 км и тук вече стават 4-5 ленти повече. Иначе всеки си кара къде си иска. То си кара тук, молдовеца изпреварва си. Ето още един, най-дясно изпреварва. А по-близко към Москва започва строителството. Хора ще живеят на магистралата. Обаче са помислили за паркинг. Това е складовата база на Петорачка. Все едно Лидъла. Значи складова база имат, а цени вътре в магазина не мога да сложат. Няма пари за работници. Тук се нарисува някакъв квартал. Вече сме съвсем близко, някъде 4-5 км, още повече се увеличи шосето. А тия магистрали всичките са безплатни, да отбележа. Тук свършва магистралата. 1 км още. Сме в Москва. Мисли за ресторант, но нещо не е станало и не. Това е над Москва река. Сега колко пари е гражданската? Toyota Corolla, мощност на двигателя 110 коня, срок на действие на полицата от 10.11.25 до 9.11.26, една година. Застрахователна премия приблизително 12 евро. Така е. Айде, за още информация от Москва подписайте се на канала.